3 години. Да, то много трябва да се търси. Както е това и искам да ви донеса чиники, да го няма нужда. И аз сложи тук, дето беше хляба. Аз много обичам от социалните помощи. Аз се вестила си. Его тук още път, това давате и под двата. Айде, остави другото за теб, стига. Нищо за мене, аз на ако ми мръзна тия госби, викам. Що, не ги разнообразяват ли? И ти сега, докато е Марин тук един месец, защо не ги спреш? Кое? Да не ти носят, да. Ти тъй си готвиш тук и така. Трябва да видя, аз ми се иска да... За един месец ги спри. Аз за готвените, той же ми носи хляб, докато е тук. Па после, като не може, то за зимата. Да, За да го зимата. спрем за един месец, понеже има домати, дини, Да, бе, всичко има. чушки, сирене, нищо друго не трябва. И чирака, ангел. Глупости говориш. Това ще ги